Здравейте хора, вие сте с Бориста. Днеска ще играм на FC Mobile. Наскоро се изтеглих, overall ми е 92. И най-накрая разбрах как да направя екрана по-голям. Той е с специално приложение. Един мой приятел, Pio73, ми го показвам. CapCut се казва, ако някой питам. Наскоро го научих. Ако някой пита още въпроси, да пише в коментарите на Shorts, тъй като все още не знам как да активирам коментарите на дългите видеа. Разбирате ме, нали? Добре. Ако ми заради, ще сменим играта. Ще видим и сега. Ще поспра за вид раз. Хора, заради ми... О, няколко никакви оферти. Фернандо. Не. Clean Sheet Streak. Това много исках майка ми да ми го купи, ама по-после. Ще я питам. Така. Имам оферта. Daily Quests. Daily. Как ми зарежда бързо. Я видим това кош. Daily Quests, пак това никога не съм го отварял. 600. Level 8. Climb Reward. Сега ще ми даде 200 джема, сигурно. И Skill Move си unlock. Skill. Така. 250 XP. Майко. Добре. 50 лева трябва ми да нещо такова, нали? Аз на мен ми оставя 200. Star Pass. 6. Не са много добри. 100 000 коинс. Да, много оценявам. От страна на FC. Как 20 такива? Явно накрая какво ще даде. 97. Така. Имам 500 000, това сега забелязвам. Хора, аз ще покажа лицето, за да е яко. Оставам. Какво е това? То аз не разбирам какво. Skill Moves. Ще купувам Skill Moves. Сам. Да видим на коша. Коша избира да игра на киков. Икон Division Rivals, какво беше това? Хет. Ранкет. Добре, ще отнеме време, веднага ми ги даде, щях да поспра. Ще игра с Цивлю. Така ли се казва, я? Цивлис. Аз съм Бори 99. Дано ви хареса иконката, която направих. И благодаря за 15 абоната. Чакам 50 за да направя някой път лайвстрим. Overall да ми е 92. Видяхте ми отбора. Той има Роналдо. Ама 80. Добре. Паскам. Що ми е толкова бъгове въпроса обаче? Спринт. Ето го, Кристиан. Браво. Спринт. Не. Двама играчи. Ще поиграя малко и след това сменяме играта, хора, на после. Добре. Бъгаво. Добре, комбак. Къде е? То отиде на майната си топката. Аз нямам много добър интернет. Че аз играя ауто. Чекайте, хора. Напред на пас. Клер. Слайд. Не, двама играчи. Не, ще го спирам, бе. Слайд. Не. Буфон кикбал. Шути! Сон, паскай. Я да бъда. Така. Шо?
Почти. Къде е зърта? Напред. Между другото открих един як лайфхак, че мой в момента е така. Ой, шут! Маленькъв скарах! С громбайк. Много добре. Малко е шумно, съжалявам. Как 5 минути, бе? От кога 5 минути снимам, бе? Това съжалявам, не забелязах нещо. Така. Хубаво голче вкарах. Точно до градата почти. Не петите какво правя, така. Оп. Чес. Спринт. Слайд. О, добре. Спринт. Пас. Спринт. Шут. Ти гаден джусан. Халф тайм. Добре. Се разграя. Някой сигурно сме сега го правим. Така че се едно продължавам бача в реалния живот. Не говоря на играта, в момента няма значение. Добре, Неста. Къде е шути? Ай, бе, вратар! Не искам да бия. Слайд! Напред. Втори играч. Хора, извинете, ама някой идеи трябваше. Така. Ти гнул съм, Роналдо, кой беше влакнич. Трънки и половина. Кой ще бие? Добре. Авто, два играча. Слайд. Къде изеритах, значи? Два играча. Бързо. Кристиано Роналдо. Той удари отзад вратата. Дори... Ей тук. Но това ще дам. И са. Напред. Бе, няма да идваш при мен, бе. Отиди напред. Пас. Шут. Майната ти. Втори играч. Лайт. Роналдо. Бич. Свич. Александър Арнолд. Как би Роналдо това? Гадно. Трябва леко премести камерата. Едно. Са. Почваме. Пичка, де бутаща стока, бе? Слайд. Втори играч. Свични. Оу. Добре, Арнолд. Това ли беше, бе? Фул тайм. Само го гледам сънт. Ма как ме изравни този? Е, 820. Аматьор. Аз съм аматьорче. Стойте. Само, че ми се бъдна ръката. Какво? Head die. Универсал токен. На 6. Аматьор. Я стойте. Тази игра беше 9 минути, 5, даже 4. Кой ми обясняваш тия? Плей? Не си играй пак. Хора ще изиграем още една игра. То е 0.
Ама аз игра с треньор. Затова. От Тъндърмен. Ще ви чакам да Добре. Този оверол. 2, 1. Газ! Пас. Шут. Бре, какъв то шут, бе? Авто. Шут. Тия стъпи вратари, бе, брат. Какво? Най-накрая вкарах. Какво? What? Три. Те кога са вкарали 3? Добре, бич, къде подам? Пас. Фу! Шут. Къде? Брат, кой идваш при мен? Гледай как ще пасна. Къде шутиш, бе? Къде, бе? 4-1. Суксес. Как съм 200, бе? Хора на Ами... Сега сменям играта. Ще се виме The Baby Niele. В следващия епизод ще го сменим. Бъде тук. Хора, ето го малкия акаунт. На Brawl Stars, тъмън направих 20. Че ми се схвана. Как за лева някакъв? За нищо... Не в кръсти кеша, бе. Хубавото е, че през стария ми акаунт, на него между другото направих кит 30 ранг, ама за да го купи с нем. Да, ще изпратя снимка даже. Че не ще покажа. Хора, мисля и това тук да го купим. Но ме кефи иконката, смисъл много просто. Сега няма да ми спадне рея, просто иконката много ме кефи. Много смешно да я гледам. Така. Ще поиграем няколко игри, около 3-4. Знам, че е малко, ама... Не може прекалено много, нали знаете? Ще махна камерата. Вие сте ми видяли, хора, съжалявам. Добре, и ми смених иконката. Да, и да продължаваме да играем. Ай, сега покажа акаунт. Ето го, малко губи съм. Загубил съм 40 копия, ама 30 ранг кит, както виждате. Едгарчо, Лилин. Малко ми е изпаднал, ама не може само всичко да е по цветя и рози. Ай, между другото, това Роджи Мортис имам Legendary скинът просто. Не съм го сложил сега, съжалявам. Даже сега ще го сложа пред вас. Ето, сега показвам снимка. Стойте. Ето, на старата. Паряме го. Съжалявам, пуснах с нещо да гледам премалко на старата.
И FC Mobile ми се изтегли. Спри. Добре. И чакайте малко. Между другото, хора се виждате, май. Ето. Зарежда. Така. Ша. Ето, не лъжа за кит 30 ранг. Даже ще се виждам на телефона. Добре. Ето. Мека Мортис. Това го снимах и на видео, даже сега мога. Не ме инвайтва. Не! Хора, съжалявам, ама трябва да идвам от стария кант. Аре бе, ливни ме. Гъпката има игра, бе. Имам приятели, които играят. Между другото, почти отключих на стария акаунт, примерно SpongeBob, съжалявам, ако си мислите, че се хвалям. И сега, да отидем да проверим. Добре. Добре, да продължаваме да играем. Ще играем на Brawl Ball. Ще играем от всичко. От всичко. Стойте, докато... Добре, сега. Чайте, че си гледам телевизия. Това ще е лесна игра. Проблемът е, че лаги. Да. Казах видеото ще бъде вече по-направено. Добре, че ама не е добре, че ми лаги. Ти гадни, мръсна. С лагове вкарало. Плошкайки. Талант и Ханка. Гърмидон. Как го мразя този дарил? Аз си гледам телевизията тук. Бързо. Гърмидон. Хора, нищо не е наред, ама ще изиграм всички. Всеки един мод. Не мога. Просто много лаги. Да, видяхте колко много ми лаги. Поне си изпълних колещето. Добре. Сега. Ще играем на Дуо. Ще играя тук с Едгарина. Гледам. Тъндърмен. Гледам Тъндърмен. Между другото, аз имам много сброк. И ако някой иска да пита какви са моите скинове, просто да пише. Айде скоро да е интересно. И да видите как стрелят. Защото аз знам на всичко на лично, тъй като имам много сброк. Тя само стегля на iPhone. Не на Samsung-ове и плюс всякакви други телефони без iPhone, защото казвам ви, не го изтегляйте на iPhone, защото ще си го навредите. Ще получите вирус и просто това от мои приятели, тъй като те имат най-готиния. Да. Да. Добре. Хайде на соло. О, Ники. След 3 секунди. 3, 2, 1. Всеки път така. Една награда са. Добре, сега време е за соло. Да, продължаваме. Докато заради, аз си гледам.
Аги! Морски сонг туториал. Между другото имах един, ама стана фал с него. Умрия паразит. Не взимаш пауърбол. Адмир. Супер! Ако се питам, ползвам така просто не ползвам. Защото ай без това че... Съжалявам, че сега го... Супер на Едгара е малко. Лаги ми! Така, на Едгара е слаб. Така че ми е все едно дали ще качаме. Така. Изтебе. Бая, кой сте изправил? Нешкото. 1700. Почти. 25. Legendary. Така, 731 coins, кредити за Франко, ще го отключа. Макар че ще играем. Коста. Аз просто защото следващия сега абе аз сега факта да и тука скок по тебе дидо някой сам едно върса с оставим виж бог лаги ми хилни се спечелихме Сервер само ще играем, защото той ме кефи. О, хубаво 540. Така. Дропчуем. Гледам телевизия си. Се ще... Подзор. Не, що? Казва върса с 5 върса. 5 върса. Нова игра за любителите на 5. Пускам си телевизия. Мен! Твоите ще... Роза. Сантория. Тя изобщо. Добре, супер. Махай се! А къде е Барли? Пускай си супер, бе! О,
Не. Тъй си тъпата бутилка. Барли. Браво, Барли. Хейте ги преди малко, ама са бъгва ми се знам. Само 250. Аз днешното видео сигурно ще си изпълня всички квестове. Така, ход зон. От тук вече дават мутации ли бе? Ще игра с поко локо. Само го апгрейдна. За 2 джема. Отключих му гаджетът. Не стойте. Започваме. Нека ми имам по колоко. Добиде ти колоко. Но другото скоро излизат. При тия са между да са хакери. Не нашите честни. Другите са хакери, които са отключили незаконно. Това са боти. Пауъръпче. Така. Възможно не е игра на ходзон. Палер. За пауъръпче. Хил. Толкова. Печелим. Разбира се. Съм направо. Мет ми по колелко си изпълни квести. Джема. Така. Скоро правим 900. Трябва една. 1000. Ще си играм на една игра на нокаут, ако можем. Brawl Stars на ме кеф, че когато поканим някой и след това той реджекне и искаме да играем на дуел, после ни дава. Което е от тяхна страна, че го правят. Да го... Ако успеят да го правят, това ще правят. После игра по 3 часа на... не ти... Съм как го мразя. Абе умри, бе! Няма да си жив, бе! Поко. Така. Се хилвах веднага. Някой иска. Добре. Ела. Пич ни тъм, къде дойде, бе? Ти мръсен паразит! Идвам да ги степя, бе. Къде? Тука, бе. Умри, бе. Абе, умри. Може някой да го... Еми хора, това беше от това видео. Чао, ще се видим в другото.